През 6 век българските племена живеели разпръснато и обитавали много широк район – от Панония до Каспийско море. Тези, които се намирали на запад, влезли в държавата на аварите, а племената, които пребивавали в Северното Черноморие, били покорени от тюркския хаганат. След смъртта на неговия владетел, Хаган Синджибо, той се разпаднал на две, като българите влезли в състава на западната част. През първата половина на 7 век начело на тези племена застанал Хан Кубрат от рода Дулу. Според свидетелствата на Йоан Никийски и патриарх Никифор, още в детските си години Кубрат бил изпратен в Константинопол, където приел християнството, известно време живял в двора на византийския император Ираклий и се сдружил с него. След завръщането си в родните земи, между 631 и 635 година, той успял да обедини прабългарските племена и да отхвърли зависимостта им от западно-тюркския хаганат. Именно тогава възникнала държавна формация, която останала в историята с названието, дадено и от византийските автори Теофан Изповедник и патриарх Никифор – Старата голяма Велика България. След като отхвърлил властта на западните тюрки, Кубрат изпратил пратеници при Ираклий, сключил с него мир и вероятно тогава получил от Василевса титлата Патриций. След смъртта на императора през 641 година, Канът се намесил в избухналата междуособица в Византия, заставайки на страната на Ираклиевата съпруга Мартина и нейния син Ираклион. В крайна сметка обаче победил противникът му Констанс II, който се възкачил на престола в Константинопол. Управлението на Хан Кубрат, за което са запазени твърдо малко сведения, представлявало не само начало, но и апогей в развитието на Стара Велика България. Той успял да преодолее характерната за времето племенна разпокъсаност на прабългарските племена, да ги обедини под своята власт, да разбие западните тюрки и да постави началото на държавна формация с обширна територия. Не случайно, повечето учени приемат, че Аспарухова България не е нова държава, а представлява продължение на българската държавна традиция от времето на Хан Кубрат, само че пренесена в нови земи и съществуваща при нови обстоятелства. Заради твърде общите, а и на места грешни податки в изворите, трудно могат да се прецизират границите на Стара Велика България. Съпоставката на писмените сведения и данните от археологическите проучвания ни дават възможност само приблизително да бъде определен нейният териториален обхват. На изток река Кубан, на запад река Днепър, на север река Донец, на юг Азовско и Черно море. Най-общо казано, тя обхващала земите от двете страни на Азовско море и част от северното черноморско крайбрежие. Опрени на косвени данни, мнозина изследователи приемат, че нейна столица бил град Фанагория, разположен на Таманския полуостров.